Здравейте, казвам се Екатерина Костова и съм част от екипа на Всеки Нова Фарма. Здравейте! Казвам се Велислава Пашова и съм тренерът на Кодали за България. Марката Котали е в Аптеки Нова вече почти една година и с удоволствие ще ви представим днес. Да, Кодали почти една година направи в България. Това е бранд, който не е нов за Европа, не е нов за света. Аз лично съм потребител на Кодали не за първа и за втора година. Просто до сега имах удоволствието по време на пътувания да се здобия с някои от моите лично персонално любими продукти на Кодали. Сега вече сме и в България, като един от първите ни партньори бяхте вие, Аптеки Нове. Ние обичаме нови и интересни продукти и вие намерихте перфектно място в Да, нашите аптеки. винаги актуални. Говорейки за Кодали, искам да ти разкажа една история. Една история за любовта и изкуството, криещо се в лозята. Т.е. откъде идва Кодали, какво е неговото име, какво означава. Кодали идва от района на Франция, Бордо, от семейно имение Шато Смит, където наследник е Матилд, т.е. Матилд и Бертран. Те са съпруг и съпруга, които са основателите на Кодали. Среща с по чаша вино се запознават Бертран и Матилд, плюс професор Веркотерен, който е бащата на гроздовите полифеноли. Той е откривателят на гроздовите полифеноли, които са най-мощният антиоксидант в растителния свят и до ден днешен. Там те се заговарят и той им задава въпроса: знаете ли, че изхвърляте съкровища? Защото в Шато Смит се произвежда вино. Те се занимават с винопроизводствен процес, при което се замислят. И така през 1993 година се заражда Кодали. Идеята и визията на Матилд е да създаде висококачествени, натурални, ефективни, безопасни продукти, но в същото време Кодали да бъде устойчив бранд. Това се постига в интерес на истината миналата година. От 2022 година марката ни е на 100% екосъобразна. А какво значи самото Кодали? Тези, които се занимават с сомелиерство или са се докоснали до него, знаят какво значи. Това са първите секунди, в които усещаме виното по непцето си, когато отпиваме. И отброяваме едно Кодали, две Кодали, три Кодали. Напоследък, най-вече вижте месеци, най-много се търсят продукти за акне, мазна кожа и несъвършенство. Затова ние сме решили днес да започнем представянето на Кодали именно с тази серия. Да, това е Винопюр серията, зелената серия. Т.е. по код винаги можем да се ориентираме, по цветови код винаги можем да се ориентираме за какво е определен продукт. За съжаление, не само юношите се сблъскват с това състояние на кожата. Все по-често срещано и в зряла възраст мъже и жени да се борят с проблема с несъвършенствата по кожата, да бъде склонна към акне, да се омазнява. Другото, което в момента отново започваме да носим маски. Това е един от причинителите и на акнето и изобщо да се усложни тази патология. Другото, което е начинът на живот, нездравословната диета и така нататък. Всичко това са фактори, които обострят това състояние на кожата. В Кодали използваме мощни натурални активни съставки, за да можем да възвърнем здравословния вид на нашата кожа. В Винопюр гамата се спираме на натурална салицилова киселина, на патентован комплекс, на органична гроздова вода. Така че предлагам да запознаеме зрителите ни с Винопюр гамата, за да може да създадете вашата перфектна рутина за кожата. Ще започнем с измивен гел, който е с натурална салицилова киселина, гроздова вода
органична и 6 етерични масла. Използвате го сутрин и вечер. След това включваме сутрин и вечер използването на тоник. Нанася се на памучен тампон върху цяло лице. Един от малкото тоници, които имат активни съставки, защото аз не съм привърженик на тониците без активни съставки. Да, твоите критерии са изключително високи от към Така е. тоник. Това са моите лични познания. След това включваме в рутината си серум. Активен продукт, 63% намалява несъвършенствата. На основата на патент, полифеноли с 6 етерични масла, т.е. имаме и антибактериално действие. Освен антиоксиданта намаляваме и окисляването на себума, органична гроздова вода или натурална салицилова киселина. Добра основа за грим да се използва е матиращият флуид. Салициловите пудри тук ще матират проблемната зона, като в същото време имаме растителен сквалан, който да може да възвърне хидратацията и комфорта на кожата. Да избегнем ефекта на пресушаване и изсушаване, което е често срещан проблем в гамите в борба с несъвършенство. При нас липсва. В рутината е препоръчително да се включва почистване или прочистване на порите. Препоръката ни е да използвате маска 2 пъти в седмицата, нанасяте я върху цяло лице, може да я комбинирате с друга маска, т.е. да направите миксология. В зоната, проблемната зона, да нанесете Vinopure маската, а пък по краищата на лицето, да речем друга маска, хидратираща. И в случая зелената глина и цинкът ще почистят порите, ще ги свият, етеричните масла ще действат антибактериално. За тези дами, които на определени места им излиза само по някаква друга възпалителна лезия, имат проблем от време на време, предлагам локалното решение за несъвършенства. Това е SOS продуктът ни в Caudalie, който за 4 часа започва да повлиява проблема. Тоест имаме намаляване на възпалителната лезия, повлияване, като тук е обогатена формулата с чайно дърво. Някои от тези продукти имаме и във вид на комплекти в аптеките. Това е комплекта, с който включва серума и матиращият флуид. Това включва серумът, плюс матиращ тоник и измивния матиращ гел. Абсолютно. Като активност, какво ще предложим на нашите зрители? И ще споделиш кода за отстъпка, а аз ще споделя атрактивният комплимент. Само до 16 ноември ви подаряваме код Caudalie20. Отстъпката важи за всички единични продукти от серията Vinopure. В комбинация с отстъпката от 20% бихме искали да ви предоставим и комплимент. Vinopure серум, за да може да се уверите в действието на гамата и това как вашата кожа ще понесе продукта, в комбинация с Vinopure измиващият гел, който да почиствате лицето си сутрин и вечер. Пожелаваме ви прекрасен ден и до скоро! До следващото ни видео!